Здравейте, ароматни! Днес искам да ви покажа някои комплекти, които може да си купите като лоялни клиенти на Дотера. Това, което сега ще ви покажа, може би любимия ми комплект. Аз доста често си го взимам, защото използвам всички продукти и според мен са супер полезни в къщи. Значи, в момента съм се логнала в сайта на Дотера, влизам в магазин и при комплекти и колекции има комплекти от програмата за лоялност. Това е за вече регистрирани членове на клуба на Дотера. Може да видите тук, че има различни комплекти. Има комплект за грижа за атлета, за успокоение и хармония, с смяна на сезоните. Сега в момента е много естествено актуален този комплект за всички, които страдат от промените, които се случват, тези неща, които така във въздуха. Този комплект, който аз искам да ви покажа, е моя любим, който се казва комплект за поддръжка на Wellness, в който има 6 продукта. Както може да видите, тук има Копайба 15 мл, има ролерче с Риган, което е готово за мазане, има пробиотици, ето PB Assist, има капсулите OnGuard Plus, има OnGuard 15 мл и има Air 5 мл, по-маничката бутилчица, бленд за дихателната система. Сега ще ви обясна какво всъщност са всичките тези продукти, как може да ги използваме. Аз съм сложила тук в количката същите продукти. Верно, че Air в комплекта е 5 мл, а тук е 15 мл. Но може да видите, че има 50 евро разлика, когато го взимате като лоялен клиент този комплект и когато си купувате отделните продукти по-отделно с 25% намаление, каквото получават членовете на клуба на Дотера. И така, OnGuard и OnGuard Plus. OnGuard е най-известният бленд на Дотера, бленда на 4-мата кръци. Вътре има 5 етерични масла, карамфил, канела, розмарин, портокал и евкалипт. Много силно антивирален, просто за всичко се използва. Аз го дифузирам постоянно, обичам да го добавям и в каши, всякакви овесени ядки, дори пуканки като правя, обичам да сложа една капка и тогава всичко ми замирисва на OnGuard в къщи. С OnGuard може да се правят всякакви блендове. Всичко, което става въпрос за някакъв вид възпаление, веднага почваме първо да мислим за OnGuard. Оттам татък ще добавяме и други неща. Като казвам, ще добавяме други неща, капсулите OnGuard. Никога не оставам без такива капсули, между другото аз имам винаги и в чантата с мен. Това са меки дръжета, капсули, в които има бленда OnGuard от 5 етерични масла, които ви казах. В допълнение има и етерични масла от черен пипер, от риган, за който ще говорим след малко, натуралния антибиотик, и от маточина. Маточина е едно от най-скъпите етерични масла. След розата може би най-скъпото. Българска маточина, етеричното масло се извлича, той има много малко, нали си представяте тези малки цветчета, колко етерично масло могат да дадат, но маточината има много силен ефект и за това е тук в тези капсули. Всеки път, когато аз и като превенция се опитвам да взимам по една капсула на ден, верно, че не винаги се случва, но ги имам в мен, когато съм на места, където има много хора, когато съм била до някой, който киха, кашля или е по-болен, или просто съм усетила, че времето е такова, както е в момента, и малко по-дъждовно, малко как да кажа, точно сезон такъв, който предразполага, тогава взимам или една капсула, понякога и по две, пък ако усета, че нещо се случва или има някакво възпаление или нещо ме е атакувало, с което трябва да се справям, почва да взимам по две на всеки 2 часа, стигам до 10, даже до 12 капсули на ден и ефектът е феноменален. Просто феноменален. Наистина, обаче трябва да ги имате под ръка възможно най-бързо. Не те първа да ги поръчвате, просто трябва да имате под ръка при вас. Аз никъде не пътувам без такива капсули. Ролерчето Риган. Супер е, нали, то е ролерче, т.е. е готово за мазане. Ето има такова отгоре, което е метално, много е важно, говорим за етерични масла, не е пластмасово. Къде се маже? Първо по ногтите на краката. Второ, по гръбначния стълб за подсилване на тялото. При децата аз един пътна обичам да им мажа просто по едно такова по гръбначния стълб, едно мазане, няма нужда от повече, той силно после миришат на спагети, на италианска кухня. Навсякъде, където има някаква гъбичка по кожата, може да се маже.
риган, чайно дърво и копайба, може би силните антигъбични средства, натурални от това, което имаме от разнообразието от етерични масла, които използваме. Копайбата. Вау, копайбата е наистина универсална. Просто копайба и тамян. За тамяна казват царя, за царицата спорът коя е, но някой казват, че това е копайбата. Тя е от семейство канабиноиди. В тази копайба има няколко вида копайба. В смисъл копайба или копейба са едни много високи дървета в Амазонс, които са от семейство канабиноиди. Това се извлича от смолата на дърветата. Какво значи канабиноиди? Най-известният канабиноид е канабис. Естествено, копайбата няма психоактивен ефект. Това, което има в копайбата е високо съдържание на бета-кариофилен, което е всъщност това вещество, което успокоява нервната система. И по този начин просто може да си капем. Има хора, които вместо медицински канабис използват копайба. Директно под езика по една капка, може и в вода. Самия аромат никак не е натрапчив, не е доминантен. Много често, ако сте мирисали нещо много по-силно, след това дори почти няма да го усещате. Може да се дифузира, може да се маже. Супер е добър за кожата. Копайбата е много добра за кожата. Много силно антигъбично средство. Както казахме, директно успокоява нервната система. Използва се и като болкоуспокояващо, натурално болкоуспокояващо. Когато нещо по-силно боли, особено на нервна основа, нервна система, тогава може да се взима за кратко малко по повече капки, по 3, по 4. Имала съм хора, които са взимали даже по 5 капки наведнъж след някои операции и по този начин са успяли да избегнат други или да смъкнат дозите на болкоуспокояващите, които са от конвенционалната медицина. PB Assist. PB Assist, PB значи пробиотика, накратко. Това е всъщност една специална капсула на дотера, която е капсула вътре в капсула, много интересно. Може да видите ето така. Зеленото в бялото. Това е специална технология. Аз се запознах с един доктор по, мисля, че беше имунология или нещо от сорта, в един специален институт, който го попитах всъщност защо е в дотера, как е стигнал до дотера и той ми каза, аз съм тук благодарение на пробиотика. И ми стана много интересно как е стигнал до тера благодарение на пробиотика. В смисъл, такова още не бях чувала. Много хора са заради такива етерични масла, други етерични масла. Той изследва микроби, бактерии и тем подобни. И всъщност едното от нещата, които е правил, се опитал да си направи кисело мляко с различни пробиотици. И едни от най-добрите резултати е дал пробиотика на дотера и оттам се е заинтересувал какви още продукти имат и какво още може да прави с тях. Тогава това така доста ме впечатли и продължих да чета малко или да му задавам въпроси за този пробиотик. Поначало в този пробиотик има 6 милиарда жизнеспособни бактерии. Ето аз ви чета тук от книгата. Подпомага храносмилателната и имунната система. Естествено, знаем колко е важно. Има даже теории, че на физическо ниво всички болести започват от храносмилателната система. Тоест, ние ако не се храним правилно и имаме дисбаланс между добра флора и недобра флора, тогава се развива какво ли не от храносмилателната система. Така че пробиотика, чувала съм лекари, които казват, че трябва да се взима постоянно, да се пие. Подсилен е естествено с пребиотици, за да може за поддържане на пробиотиците, подпомага усвояването на хранителните вещества. Когато се взима, той е част от 30-дневният детокс програма на дотера, естествено. Приемат се от 1 до 3 капсули. В една такава опаковка има 30 капсули, според мен бяха. Нещо сега изведнъж не го виждам. Според мен вътре са 30 капсули. Взима се от 1 до 3 на ден. Да, 30 капсули. Помага за хормонален баланс, за правилни храносмилателни функции, за по-висока степен на усвояване в сравнение с други пробиотици, пробиотични форми на прием. Затова говорихме за капсулата вътре в капсулата. Уникална двойна капсула. Подсилен, това го четох. Ясно е, тук има и описани самите бактерии, които съществуват вътре в самия пробиотик. И това, за което не говорихме, е
този бленд, който го има и като част от пакета за смяна на сезоните, ето тук, който е за дихателната система. Просто бленд за дихателната система. В него има дафинов лист, евкалипт, лютива мента, чайно дърво, лимон, кардамон, равинсара и равенсара. Това са две отделни етерични масла. Някои от вас сигурно имат равинсарата в къщи. Тя беше подарък на месеца преди известно време. С това нещо се помага при кашлица, бронхит, пневмония, астма, настинки, грип, алергии, хъркане и на емоционално ниво страх от обвързване. Има също така масаж, който ще ви е масажен бленд, специално за кашлица, който ще ви опиша в групата после. А ако не забравя да ви го кача, може да ми напишете едно съобщение и да ми напомните. И така, може да видите, че тук има и други пакети. Аз и за тях ще ви направя отделни видеа. Пожелавам ви супер прекрасен ден и продължение на седмицата. Бъдете здрави, усмихвайте се и до скоро! И ако успея да намеря как го спирам този зум, ще бъде прекрасно.